Здравейте, всички, аз съм Наши Епи и това е последния епизод да бъда Епи Епи. Некото още съм качил в... Това. Некото ще съм качил в Endergoda. Endergoda е он. Вече там, Епи долу. И... Вижте колко малко хора, че има 4 човека в Бъдъра. Защото сервер е педалски. Мебе, ще говоря глупости. Е. Така. Какво ще направя? Правя гилове за акаунта си. И, да. Това е, нали, акаунта ми е тук. Хиро съм. Така. Тук имам фулки. Тук имам Упсти, 6 лига имам мощно там някакво лига тук, сега ще имам кит хиво. И да, така, да, хиво съм такива, е тук имам 5 ключа, и може си от TV. И който имам имам, е някакво спомня, тук е Упсти, всичко са да, и чакам да влезе сте. Теле, аз то съм няма игра. Те, че записвате са, теле на 760 почти едната, ама сега ще ви какво. Сега 456 почти. Точно 460 някъде имам, значи на 470 е моята тега тонбулата и айчо.